Аз още нищо не знам какво се е случило вчера всъщност. Предполагам, че днес ще разберем нещо. Hey Sophie, so apparently I did with something. Yes, it's video. Yeah, come here together. Okay. He's making a video about this. What is this? Gift. Oh. You can go to supermarket to shopping. Each one is 100 RMB. Yes. Oh, each one is 100 RMB? Yes, 100. If you go to supermarket Yonghui, Okay. you can just use it to buy something. You Yes. can also take it off us. Yes, we can accompany with you. Okay, that would be great. I would love that. Okay. That would be great. Congratulations Thank you very much. for your hard work, about Thanks a lot. especially about the costume. Yeah. Thank you. Thank you, girls. Спечелих 2000 юана, които мога да изкарча в един локален супермаркет. Това са някъде към 500 лева всъщност. Което никак не е малко. Това е наградата за 4-то място. Опитвам се да не говоря нещата, които са някакви повърхности и да са това, което бих казал, като знам, че се снимам сам себе си, а нещата, които са истински. И това, което е истинско в момента е единствено, че наистина съм разочарован, просто толкова е просто. Аз си мислех, че не се боря за някаква награда, не се боря за класация. Всъщност ми пукаше за това, защото иначе нямаше да се чувствам толкова разочарован в момента. Което пък ми дава възможност да погледна в себе си и да видя аз какво съм търсил. Аз съм търсил тази победа и съм търсил по някакъв начин да се докажа, като стана първи. Мисля, че това е конструктивно за мен. И аз наистина усещам как съм извлекал дивидендите от това, което съм направил. Извлекал съм ги само за себе си, когато съм отраснал себе си, когато съм направил повече, отколкото съм си мислил, че са моите възможности. И въпреки това има нещо в мен, което си казва, окей, защо не съм първи? Защо не съм още по-добър? И аз мисля, че този глас, както може да бъде конструктивен, така може да бъде и деструктивен. Не знам каква е истината по въпроса все още. Да помисля. Явно, че е имало голямо значение за мен да бъда първи. Значи това няма някакво кой знае какво значение и така нататък. Още повече, че съм получил толкова много от всичко това. Наистина получих много. Аз осъзнавам колко много спечелих. Дори от загубата, всъщност. Знам, че имам нужда от това. Даже си спомням един разговор с една приятелка преди много години, в който тя ми каза, че аз всъщност имам нужда да се науча да се провалям. Защото прекалено много неща се случвали лесно за мен. Прекалено много пъти. Мисля, че когато за човек има голямо значение победата, това го прави по-колеблив, това изобщо да опитва. Защото аз осъзнавам колко пъти не съм влизал в някакви състезания, само защото не съм искал да губя. Сега тук усетих, че всъщност аз притежавам този състезателен дух. На мен ми е интересно, аз искам да се боря за нещо. Някакви такива моменти за мен лично биха били полезни заради това, че аз мога да пусна този огромен вътрешен натиск, който се упражнява върху себе си да бъда винаги най-добрия и да правя някакви велики неща и така нататък. Но това не е нужно. Трябва да се отпусна и просто да правя неща. Прекалената амбиция е също някакъв израз на тази вътрешна съпротива, която пречи всъщност на нас като творци. Имах шанса да попадна, не случайен, вярвам, на една книга, която бих искал да ви препоръчам. Казва се "Войната на изкуството". Нещо като обратното на изкуството на войната. Право си обратно. Стивън Пресфилд се казва автор. Паралела, който бих направил е, че именно за да победиш врага си трябва да го познаваш. Нашия враг е вътрешен. Че аз съм я чел преди, сигурно може би 10 години тази книга. Тотално бях забрал за нея и сега, когато попаднах на аудиокнигата, по някакъв начин си припомних всички неща, аз осъзнах колко много съм интегрирал всичко това в личната си философия. Вътре става въпрос за това как много често ние сами се спъваме. Има една вътрешна съпротива, която винаги се активизира, когато човек е на път да следва нещата, които иска в живота си. Когато работи по въпроса да постигаме мечтите си, по хиляди различни начини намираме начина да отложим, да направим всичко друго, но не и това, което усещаме, че трябва да правим. И в тази книга толкова брилянтно са описани тези механизми. И именно когато сме близо до тази цел, този вътрешен враг, тази съпротива се активизира.
И това чувство е толкова осезаемо при мен. Аз толкова се разпознавам в тази книга. Именно заради тази съпротива, която действа през цялото време. Е много важно човек да не се отказва, защото има един такъв глас, който ти казва: да, но ти сега няма да се справиш, много си уморен, трябва да си легнеш, нямаш достатъчно време, нямаш достатъчно знание, все нещо не стига. И едва ли не трябва предварително да знаеш всичко, което ще направиш, за да мога да тръгнеш да го правиш изобщо, а това изобщо не е верно. Почти винаги съм тръгвал да правя нещата, които искам да правя, без да знам как ще ги направя. И всъщност по пътя осъзнавам, разбирам, проверявам, чупя си главата, връщам се, ставам и продължавам и това е. Накрая нещото успява да стане. Вярвам искрено, че когато правиш нещо със сърцето си, цялата вселена е с теб и ти усещаш тази подкрепа. Усещаш и когато аз не мога да направя нещо, когато аз нямам възможността, нямам времето, нямам знанията, ако аз съм в себе си, ако аз съм целенасочен, нещата сами се случват. Хората, които ми трябват, които ще ми помогнат, те ще се появят със сигурност. Винаги, абсолютно. И знам колко хора са скептични към това, но просто това нещо го казвам от наблюдения, не от някакви предположения. Това е факт за мен, абсолютен факт. И е толкова хубаво и толкова още нещо, което носи увереност, е да видиш как света не е случайен. И как изобщо този живот не е просто някакво рандом, такова генерирано нещо. Има някаква дълбочина, има някакъв смисъл в цялото нещо. Някаква магия, има някаква многопластовост. И тази многопластовост, дори заради факта, че недоказуема, недефинируема, точно това прави толкова готина. И наистина съм много благодарен за това, че в последния момент толкова много хора бяха до мене. Таня ми беше близък приятел преди това. Но примерно с Хенри покрай последния ден се сближихме ужасно много. И Лукас и Ибрахим, които дойдоха и бяха до мене постоянно. И даже SJ, едно момче от Бразилия. Те бяха постоянно до мене, защото аз имах нужда от помощ. И това беше пък още едно приключение в приключението. Аз няма как сам да го сложа този костюм. Той има ужасно много неща, ластици, които трябва да се нагласят, разни всякакви такива технически работи, които просто аз сам няма как да го надена. И когато стоя прав някъде, нали, те ми поддържат ръцете, за да не ми тежат и постоянно бяха до мене до момента, в който се качих на сцената. Чувството е невероятно и страхотно и прекрасно и някакси. Ето сега като го казвам и вече това нещо, че съм на 4-то място, изведнъж няма никакво значение. И всъщност очевидно е, че това само егото ми иска да бъде признато по някакъв начин, да бъде оценено. Ами между другото, аз бях оценен ужасно много. Толкова много хора, които срещнах, казаха: ти беше върха, ти беше супер впечатляващ, не знам си, по-епичен, глупости. И аз искам да ги чувам тези неща, нека да не искам. Много ясно, че искам, много ясно, че ми доставя удоволствие и че ме зарежда ужасно много. И това си част от причината, може би, да избера някакъв такъв драматично огромен проект. Егото също има някаква функция, има нужда от своята храна. Мисля, че е много важно човек да подхранва своята увереност, защото това е енергията, това е горивото за следващия проект. В момента, в който ти приключиш някаква задача, която си поставил, в същия момент трябва да започнеш следващата. Няма време за почивка, няма как да се отпускаш, защото ако се отпуснеш веднъж и след това инерцията ти умира, и това е абсолютна истина. Инерцията е такъв закон на Вселената, непоклатим, че важи за абсолютно всичко. Не важи само за физиката, важи за психиката. Осъзнавам колко много съм взел от това нещо, това как го правя. Наистина аз съм придобил някаква нова увереност за себе си като творец заради цялата тази сложност на целият този проект. И въпреки, че успях да го направя целия очевидно, направих го достатъчно, направих го на време, с помощта на приятели в последния момент. Не беше истинско приключение, наистина си заслужаваше всяка секунда, която вложих това. Беше титанично усилие и това усилие се изплати. След като избълвах всичките тези неща и някакси се чувствам много по-добре. Същото място е окей. И 2000 юана са окей също. Трябва да измисля за какво ще ги изхарча. Сигурно ще бъде за нещо яко. Друго интересно е, че всъщност може би ще ме пратят в командировка в друга екзотична държава съвсем скоро, за да си подновя визата. Така или иначе съм в Азия, практически където и да бяха ме пратили, ще да е яко. Ако това се случи и аз отида на това място, аз съм сигурен, че ще си прекарам великолепно.
Този магазин има отчаяна нужда от ребрандинг.